Продължаваме сделници, предаване на телевизия Евроком. Сега ми е особено приятно, че имам възможност да кажа добър ден на Възкресия Вихарова. Добър ден, добре дошли. Радвам се, че приехте все пак поканата и отделихте така част от репетиционното си време и за нашето предаване. Благодаря ви. Добър ден на Габриела Станкова. Добър ден. Габриела, уважаеми зрители, е трети курс актьорско майсторство в Нов български университет. Бъдеща актриса, трябва да й запомните лицето, защото може би в скоро време ще я гледаме и в големи постановки, а може би и в места, където спектаклите се гледат на тъмно на екран. Това го пожелавам от сърце. Благодаря ви. Лазар Тончев, тук е много интересно. Добър ден, добре дошли на вас. Защото съм си записал, че вие сте студент по право. Да. И втора равноправна програма актьорско майсторство. Точно така, да. Много страшно. За първи път виждам студент по право, който така има афинитети към театъра. Ами да, имам определено. А и все пак да не забравяме, че миналата година министър на културата в служебното правителство беше Владимир Пенев, така че могат да се съчетават неща. Това е вече друга работа. Министър може да стане всеки, но пък актьор и правист не е всеки. Благодаря ви. Госпожо Вихарова, ние ви поканихме за новата студентска постановка, мога да кажа така, нали? Можете, да. На която вие сте режисьор, "Вишневи сестри". Какво ви провокира тази пиеса? Все пак това е съчетание на две творби, две пиеси на Чехов. Ние направихме "Вишневи сестри" в Университетския театър като реплика на едно наше представление, което сме правили, се оказа преди 7-8 години в сатиричния театър Камерна зала "Вишневи сестри", така че интересът ми към това произведение на Майкъл Грин датира от по-отдавна. Ася Иванова е една от тогавашните главни изпълнителки в спектакъла и сегашен настоящ преподавател в НБУ. Каза, това представление не бива да го забравяме толкова лесно. То беше трудно за правене, приятно за гледане. Нека се опитаме да го възстановим. Така тя започна работа. Студентите се оказаха много ползотворен материал за този вид работа. Провокираха ни и ние решихме да го превърнем в проект. Много е интересна сценографията и начина, по който сте разположили актьорите на сцената. И те са много заразителни. Аз ви казах, нека да го кажа и на зрителите, че цяла вечер си пях една руска песен вчера, след като снимахме този отказ. Работата е отново на архитект Зарко Озунов, с който работя. Костюмите са на Елена Иванова. И двамата са доценти в Нов български, и двамата работят заедно с собствените си студентски групи, за да направят това, което сте видели с нощи. Така че това е един учебен спектакъл на сцената на Университетски театър, направен от студенти, супервизиран от преподаватели. След Ковачи, думът на Бернарда Алба, дойдоха и "Вишневите сестри". Така е. Вие винаги сте били така провокативен режисьор. Режисьор, който не върви в коловоза. За добро това или помага ли лошо? ви или ви пречи до някъде? Значи това ми помогна във връзка с това, че човек изгражда име трудно. Добрата или лошата реклама, когато е достатъчно голямо количество, му помага той да изгради име. За мен беше достатъчно да се каже не в коловозите, трудна, интересна, провокативна и така. Аз успях и продължавам да успявам да приковавам вниманието и на младите хора и да работя с тях и да им предлагам неща, които те някакси априори приемат и мисля, че ще им донесат и професионализъм и успех. Така че мисля, че това само ми е помагало. Добре, аз сега предлагам да видим един отказ, който записахме с нощи, за да знаят зрителите за какво говорим. След това продължаваме и с вас. Идва жена. Чака. Сядам.
Почиства мъж. Почиства лорнет. И сяда. Никога ли няма да заминем за Москва? Ленина Зулейка, седнете! Романов Берия! Селянин съм, не, ами селянин. Така ми се ще да си поговоря с някого. Не плачи, селянчето ми ще ти мине! Юнак без рана не може! Как съм се... Какво? разчувствала? Типична чеховска атмосфера. Никога ли няма да заминем за Москва? Ленина Зулейка, седнете! Романов Берия! Селянин съм, не, ами селянин. Така ми се ще да си поговоря с някого. Идва жена. Чака. Идва мъж. Почиства лорнет. И сяда. Облизва лорнет. Поглежда мъже. Поглежда жена. Става.
Мога да ви поздравя, въпреки че видяхме един много малък отказ. Само исках да ви попитам, чая от вишни ли беше? Беше... Не всеки ден е различен, защото ние по всеки При нас ден е различен чай, всеки ден, да. Обаче искам да ви питам нещо друго, да ви задам въпрос като млади хора. Как вие усещате Чехов? Все пак той е далеч от вашето време, от постоянните постановки преди години. Госпожа Вихарова знае, че тези пиеси бяха постоянен гост почти на всички сцени в България. Сега е по-рядко явление. И по-специално, той е канадец, нали? Майкъл Грин е канадец, да. Този канадски вариант съвременен. В началото ни беше доста трудно. Самата театрална форма, която трябва да се изгради в това представление, по принцип, лично мое мнение, че е много трудна и аз съм много благодарна на доцент Вихарова, че имахме честта първо да работим с нея като режисьор, второ да изгради, да направи това нещо с нас като студенти. Това за нас е страшно голям опит и лично аз мога да кажа за себе си, че достигнах благодарение на нея до неща, които никога не съм вярвала, че мога да стигна. Ако съм ги стигнала, нали, въобще, така ги усещам за себе си. И това е за мен много голям шанс, защото може да се случи само при нас. И колегите, с които работим, понеже имам, както разбрахте, нали, колеги от различни специалности. Това дава много по-голям опит и за самите нас като актьори. И мисля, че това за напред ще е много голям опит за всички. То дава и нещо друго, както в театрите от Възраждането, че вие го правите с любов. Разбира се. Вие отивате на тази сцена, това е не за да се изявите и да каже някой браво, вие просто... Така го усетих аз нощи. Искате да изживеете тази радост и да я усетите в пълната и сила, но все пак какво разбрахте? Какво не разбрахте от тази пиеса? В началото... Един правист, все пак е хубаво да го каже. Сега ще види правист, какво ще каже, ще видим. Защото в началото беше наистина много трудно с изграждане на персонажите, когато се раздаваха и ролите. Четохме сценария, имахме неясни връзки, изобщо. Сега вече нещата са горе-долу по-ясни, но пак не съвсем. Защо? Защо? Утре е премиерата. Да, Чехов е труден за разбиране, а и това все пак е пародия, не е съвсем Чехов, а е пародия на Чехов, така че... И взето от няколко негови пиеси. Може би трябваше да прочетете оригиналите. Ние сме ги чели. Ние в процеса на работа... Разбира се. Разбира се, че сме ги прочели. В процеса на работа научаваме все повече неща за творчеството на Чехов, защото неговото творчество не се изучава просто само с един спектакъл или с една учебна репетиция. Трябва години да се натрупват опит и така. Но определено разбрахме много неща, които в началото не ги знаех. Все пак това е един много упростен декор, както обикновено в Чеховите пиеси. Но много интересен. 2 пейки. Самовар има ли? Няма, но има много чай. Да, не, защото обикновено в него ние гледахме малък отказ, само този, не знам как са другите неща. Спестили сме си самовара, до известен степен, защото трудно се намира красив и добър самовар. Струва скъпо. Да. Затова сме заложили повече на актьора и на неговото възпитание вътре. Да, колкото по-малко неща по сцената, толкова по-изпъква актьорското присъствие. Защо лично вас ви привлече, как да я нарекат, това пиеса ли е, някакъв шарж върху творчеството на Чехов ли е, просто не знам. Когато преди време започнах педагогическата си кариера, бях поканена, няма да употребявам имена, от кого, бях поканена в надпис да направя публичен урок. Да. И ми се падна 3 сестри от Чехов. Аз трябваше да покажа как мога да работя с студентите и как мога да ги вдъхновявам. Да. Аз не можах да прочета повече от 30 страници от 3 сестри на Чехов. Някога я бях чела като студентка след това. Тогава започнах да се интересувам какво е нещото, което ми пречи да мога отново да седна и спокойно да изчетам тези томове и тези страници. Когато се срещнах с Майкъл Грин, разбрах, че той имал същият проблем и е компресирал цялото творчество. Разбира се, ние някак си, особено моето поколение, го знаем. Нас не ни изпуснаха, без да сме го детайлно научили. Но този начин, този постмодерен принцип на компресия на едно литературно наследство, останало, за да не остане исторически забравено, ме заинтригува много като литературна форма. Стори ми се много адекватна на нервната система на съвременния човек
И ми се стори много провокативно да се превърне в театрален спектакъл. Добре, този упростен декор ми се струва, че те са и доста пластични. Ние гледахме малък отказ, но може би в цялата пиеса има нещо още по-оригинално от това, което видяхме. Този изчистен декор залага повече на движението на актьора, на тялото на актьора, на темпоритмическото изграждане на персонажи и взаимоотношения, отколкото на словото и на детайли вътре и претрупване с помощни материали. Но опитите ми, които правя обикновено, са близки до танцов театър или до физически театър. Така че и това бихме го присъединили. Кой ви помогна в това отношение? Повторете, кажете си, уточнете си въпроса. Кой помогна за пластичното поведение? Самите те. Така ли? Да, заедно с асистента Ася Иванова. Това е много дълъг процес на обучение, който те преминават заедно с нас в употребата на жеста, в употребата на темпоритмичните структури, общуване чрез темпоритмични структури. Даже преди да дойдете да снимате, ние довършвахме някакви неща и казах на Габриела, този финал на сцената не е добър. Сега ще направиш нещо, ще повториш това, това и това от предишна партитура и моля ти се, не ме питай защо. Мислих, че съм я заковала на място. Тя се обърна, направи и каза, аз знам защо. Така че те са, според мен, през този спектакъл преминаха и са обучени да изграждат специфичен жанр, да могат да работят в него и да показват доста стабилни умения. Много беше. На мен ми беше интересно, докато снимахме, защото първо те носят младостта и порива на младостта, а вие сте вече утвърдения режисьор, който стои срещу тях и може би това създава добрия контакт, който трябва да усетят и зрителите в залата. Вие казахте едно нещо, че сте усетили някаква или тази група, която е от така наречените основни и майнер програми в Нов български, че сте усетили нещо, което е любов към театъра. Аз бих казала страст към театъра. Тук, още по-добре. Да, тази група е движена от страстта си към театъра. Някои ще направят театъра професия, други ще го запазят като свой купнеж, трети като хоби. Не зная, но аз усетих и бих работила с тази група отново. Дори се обадих на Ася и казах, може би да направим едно последващо представление със същата група. И ние ще сме много щастливи. Да. Просто... Само, че трябва да опитат и в друга насока. Нещо по-различно от това. Те ще имат тази възможност, надявам се. Трябва да ви кажа направо, съжалих това момче, което лъскаше през цялото време един бутуш и само се пееше. Това е специфично присъствие. Това е шанса му да бъде с нас. Така че той го споделя и ние го споделяме. Да, забелязахме. Това друг път ще говорим. Но какво искате да си, вие като млади хора, да си помислят хората, когато излизат от залата? Да видят едни млади хора, които обичат театъра, че се занимават с театър и просто малко да ги оттърсиме от ежедневното напрежение, което наистина идва в повече. Сега има световни кризи и така нататък. Просто искаме да забавляваме хората. Това е. Изпращаме послание, енергия, специфичен театър, който не е не е много популярен. Аз мисля, че трябва да кажем на нашите зрители, че утре вечер е премиерата. Има ли места? Мисля, че няма вече, не знам. Няма. Да ги поканим, да. Значи ще ги... На 9 април ще има пак. На 9 април, да. Това ще бъде хубава покана за зрителите, но хубаво ще бъде и тук на някои от сцените да покажете тази постановка. Разчитаме, надяваме се. Нека малко да укрепнем и след това ще търсиме пътя. Вие сигурно най-много се вълнувате. Вълнувах се допреди няколко дни. Сега съм много спокойна за тях. От вчера или онзи ден някакси съм много спокойна за тях. Вълнувам се, разбира се. Как реагират вашите близки, приятели, познати за това, че вие сте с един утвърден режисьор с сериозно име на българската сцена, Възкресия Вихарова? Точно, това е интересно. Това притеснява ли ви до някъде в началото? В началото аз бях притеснен лично, да. Даже баща ми разбрах декември месец някъде, че работи с
Не. Да, с доцент Вихарова и аз му казвам, работиме с доцент Вихарова и той по едно време ме спира и вика, чакай малко, за Възкресия Вихарова ли говори? И аз викам, да, ти сериозно ли? Защото той си мисли, че ние просто ходим там и се занимаваме така, нещо театрално малко, а ние наистина сериозна била работата и той тогава каза, браво на тебе, ме похвали и ще дойда да гледа и се надявам да му хареса. Вълнението ще бъде още по-голямо при тебе, но девойките, момичетата са с много интересни костюми на сцената. Това е работа и идея на Елена Иванова и младата група от сценографи и студенти в Нов Български. Да ги споменем, защото това е хубаво. Да кажем няколко думи за останалия персонал, който ви помага. Просто това е регулярният персонал на нашия театър с двамата невероятни техници, които имаме, които са наши бивши студенти. Вчера ви поиска единия 4 часа почивка. Той не беше почивал, може би 3-4 дни. И това беше причината да поиска тази почивка. Въпреки това остана да работи до края. Ние сме оградени от един прекрасен екип вътре в театъра. Някои от тях са наши бивши студенти, които остават и работят. Осветлението е работа на Жоро Батилов, дипломант по сценография в Нов Български. И какво да кажа, Георги Арнаудов е автор на музиката. Тя е авторска музика, доцент Арнаудов или така известният композитор от Нова българска музика. Също провокативен човек, който не пише прости за... Какво си мислите, когато тик-такаше часовника, примерно, началото? Аз лично... Броят от 1 до 4. Освен, че броим от 1 до 4, следваме определен... Имаме движения, които са на определена бройка от този такт. Вече в процеса на изграждане на пиесата, всъщност аз го разбирам като нещо, което сценичното ви поведение е много интересно, то се забелязва по много особен начин. Аз не мога да го пиша точно как, но... нещо като анимационни герои се стремим да бъдем. Тази форма гоним, което е доста трудно и... Ама и синхрона ви е голям. И надяваме се, защото имахме малко проблем с синхрона. Вие двамата пяхте, нали, с... Да, аз и колегата Артем. Имаме и руснак в представлението, което много помага, говори на руски. Въобще този руски дух по някакъв начин успява да се придаде. Избрахте тази много популярна песен. Първото, което ни хрумна, но... Така ли? Да. Вие може всеки спектакъл да я сменяте. Може, ще опитаме. Ама и те пеят добре. Да, стараеме се, това са репетиции. Ти си много скромен, да. Между другото, той не е само представител на това как един млад човек в момента би могъл да се обучава и да расте, защото ти освен това, освен театър, пееш и в... Фолк-джаз формация на Нов Български, да. Така че той се занимава хора на Нов Български, университетския хор на Нов Български. Ходи там на репетиции, много интересно и там. Да, те двамата много сериозни гласове тогава. Вие вчера не пяхте точно както трябва. На Макс обаче усетих, че имате много мощни гласове и направо се очудих. Така че някой път трябва да ни поканите да запишем и вашата джаз формация, или както я нарекохте. Струва си с удоволствие. Хубаво е наистина, госпожо Вихарова, тези неща да ги виждат зрителите. Предполагам. Аз винаги държа на това да показваме младите хора, все пак да видим, че се раждат хора, че има изкуство в днешното, както казват специалистите, бездуховно време. И че хората, които избират да останат тук, се занимават сериозно и напредват също така стабилно. Да. Ами, какво друго ни остава? Какво бихте пожелали на останалите ваши колеги, ако ни гледат в момента? И какво бихте пожелали сами на себе си за утре вечер? Специално на нашите колеги, понеже за нас е много важно на първо място да сме колектив. Може да не сме се справили много успешно с задачата, но е важно вътре в самата група да има разбиране и любов, ако е възможно. Просто да сме като едно семейство, което си помагаме, защото това много помага на самия процес да се случва. Ние се усещаме, ние се разбираме, ние може да си помагаме взаимно, което мисля, че в нашата група съществува и мисля, че това е една от причините този проект да съществува. И на всички ли ви се ходи в Москва? Да, на мен ми се ходи. Предполагам, че и другите колеги няма да откажат за Москва. А вие, господин Тончев, да? Пожелавам всички колеги успех за утре, на себе си
да се концентрирам, да се забавлявам на сцената, защото това според мен е най-важно. Абсолютно, всички да се забавляваме. Това, което каза Габи, имаме страхотен колектив, изградили сме връзки помежду си, усещаме се, така че мисля, че ще стане супер утре, ще се представим страхотно и така. А вие, госпожо Вихарова, ще им подарите ли още една ваша постановка, която да участват, защото те имат такова желание, доколкото разбира разбирам. се, да. Аз усещам, че мога да работя с тях още. Дано така, намерим заинтригуващото ни заглавие, дано това желание се задържи по-дълго. Благодаря ви. Успех на премиерата. Благодарим утре много вечер. за поканата. И да поканим зрителите на следващия премиери и тук в някои от театрите. В Сфомато ли ще играете после? Може би по-късно в малък сезон на Сфомато ще се в такъв случай в подобно предаване се казва "Следете афишите". Сега е време за реклама.